Да се реши следния интеграл. Интеграл хикс корен четвърти хикс минус 2 dx. Този се решава точно по същия начин, както от вида а по хикс плюс b върху c по хикс плюс d на степен b, където p е рационално число. Тук абсолютно по същия начин. Корен четвърти от хикс минус 2 е t, откъдето хикс е t на четвърта плюс 2. dx е 4t на трета, dt. Оттам веднага си го изразяваме като t на четвърта плюс 2 по t от 4. t на трета значи t на четвърта dt. Или ще имаме 4 интеграл от t на 8, t на 9 върху 9 плюс 8 t на 5 върху 5 плюс c. Значи получаваме 4 девети хикс минус 2 на 9 четвърти плюс 8 пети хикс минус 2 на 5 четвърти плюс c равно, изкарваме тук пред скоби хикс минус 2 на 5 четвърти и вътре остава 4 девети хикс минус 2 плюс 8 пети плюс c. Приравняваме по този знаменател. Хикс минус 2 5 четвърти. Ще имаме 20 хикс минус 40 плюс 72, т.е. 20 хикс плюс 32, откъдето може да изкараме 4. Имаме знаменател 45 и като изкараме 4, 20 остава 5 хикс, а 32 остава 8. Още един интеграл, който се решава по сходен начин. Където хикс върху хикс плюс 1 е t на 5, а хикс е t на 5 хикс плюс t на 5. Получаваме, че хикс е t на 5 върху 1 минус t на 5. t хикс получаваме като сметнем производната 5t на четвърта едно минус t на 5 минус t на 5 производната на знаменателя е минус 5 t на четвърта е 1 минус t на 5 на втора. Или t на 9 със знак минус и 5t на 9 със знак плюс изчезват, остава и 5t на четвърта. Всъщност така.
1 минус t на пета на втора dt. Значи интеграла получаваме следното нещо. Тази петица излиза отпред и ще имаме t веднъж имаме t и веднъж имаме t на четвърта, значи t на пета. И сега от хикс на трета горе имаме, понеже той е знаменател, 1 минус t на пета на трета. Долу ще имаме t на 15. От d хикса 1 минус t на пета на втора. И с което вече се получава съвсем тривиален интеграл, който го разделяме на t на 10 минус 5 t на 5 или минус 5 9 t на 9 плюс, всяко си сменя знака, 5 4 t на 9 плюс c. Или ще имаме минус 5. Сега t на 9 тук последното обаче не беше 9, е 4. Значи това е реципрочното. Имаме хикс плюс 1 на степен върху хикс на степен 9 пети. Или това е хикс по хикс плюс 1 няма изобщо да го оправим повече. Каквото е такова на 9 плюс изкарахме минус, тук става плюс и тук имахме и една 9, тук ще имаме една четвърт, корен пети, x плюс 1 върху x на четвърта плюс c. Така, следващия интеграл е стандартен и тук като имаме хикс, целта ни е да изкараме още едно хикс от радикала. Тоест, движим се в зоната хикс по-голямо от 0. И получаваме едно върху хикс квадрат отива като единица върху хикс за дето. Или, ако положим t да е единица върху хикс, получаваме dt t квадрат минус 2t
плюс 5 или тук става t минус 1 плюс 4. T минус 1 е на втора. И това е точна формула. T минус 1 е единица върху x минус 1. И тук стои x, т.е. при променливата, в случая T минус 1. И после следва радикала. Ето го тук. 1 върху x квадрат минус 2 върху x плюс 5 и плюс c, с което е готово.